Искам да ви покажа в другия ми видеоканал cost.tv едно видео, а именно видеото с най-много коментари. 52 коментара. Рекордно за мое видео. Защо имам толкова много коментари? Може да разберете тук от моя Facebook профил, пинното съобщение, как работи платформата, всичко обяснено в видео, как да се регистрирате. Вие също може да се регистрирате и от моя YouTube канал. Ето тук от тази иконка cost.tv. И след като се регистрирате, може да ударите вие поредния коментар, за да ме изстреляте към върха. А как да ме откриете? Ванко G в Search платформата Creator, създател и ето тук идвате за да се абонирате за моя канал. Тук ето показвам ви човек, който се е абонирал за мен и аз се абонирам за него. Виждате видео с 52 коментара. Развивам и видеоканала си в YouTube и този, но е хубаво да се абонирате и за двата, защото споделям различен контент на двете места като цяло. Благодаря за вниманието. Аз бях Ванко Джин. Надявам се да ви е харесало и това поредно видео от мен специално за всички вас.